Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Тривиадор. Днес с мен са Фризича и Никича и как традицията повелява. Днес играем дълга игра с всички дисциплини и нека започнем. Shall we, boys? Давайте, господа. Давай, да давай. Започваме с този скамаз. Започни тази игра. Тойнк! Да биеш мен. Никич, тук ще получи шанс да избереш най-скамазната територия. Избираме веднага. Пирина. Пирина. Вижте ми аватарчето. Тежък скам аз. Аз ще направя едно... Ай, крие вретим. И Фризича, къде ще се плокне в Дунавия. Дунавия. О, при господата пустиняци. Удрите с пустинек. Аз ще съм черноморски бос. Ще завладявам Черно море. Досущ като Митю очите. Штайнк! Митю очките. Тежък слънчев бряг. Какъв? Ами естествено мисля, че е кино. Моден. Кино конкурс. Моден. Директно. Скамазия тежка. Ти нямаш сърце. Директно взимам чуден край. На момента. Ой, взимам шумане. О, Фризич, тук ще... Фризич, тук ще реве. Да. Определено. Ще ми лее за своя собствен роден край. Фризич, ще бориш ли за шума? Ще видим. Ебо! Ла-ла-ла-ла-ла! You have ebo! Ла-ла-ла-ла-ла! Чай, мане, аз прочетох парите 30 и от какво си имам да чета. Винаги трябва да четеш всичко. Тежка ебола, батко. Еболовица! Ебо! Ла-ла-ла-ла-ла! Давам шанс, тази. Аха, окей. Окей. Аз имам моренце, имам леп, който му трябва на човек. Easy skins. Easy peasy. Lemon squeezy. Мама. Мама мия. Време за златен гост. Мама мия. Вино тинто. Тежко вино. От старите винари още знам. Руси. Да си вземем едно руси. Измислил първия лев. Първия лев. Не знам, ако е измислил първия лев, там ще трябва да спорят с Лев Толстой. Штойнк! Царело. Да има. Ами Каракачан, баба ти от Каракачан. О, в Мексико, Мексико. Те па по-искамазани въпроси, не може да пускат. Нашите грингота в Мексико. Правят именно това. О! Ой! Има една празна територия. Е, на повече ли дадох, бе? Найс, найс вон. Мисля, че са 5 или 6, викам, аре. Да, 6. С 4 милисекунди ме изпревари. Йоп! The whole's enough. Йоп! Но тази територия е. Ще бъде завзета. Мраза да такова пари, затова ще става компютъра да избере. Ой! Път. Автоматичен скам аз. Толеранс ще ви направя. Няма да избирам никого. Окей, бос! Вим компютъра какво ще избере, 50 на 50. Изи пизи. Еми, няма какво друга да е. Ай! Фак ми! Как две, отговора ми бедеш. Е корен квадратен, бе. Два квадратен. Вау, корен квадратен, сериозно. Не, бяха те широките, които са и обемистите. И аз ще оставя компютъра да избере. Това е най... Първи път е така, когато няма още лични конфликти. Е най-разумно така. Штайнк.
Е, божинката да треперят. Дон Коци. Майко мило. Миш клик. Не прочетах всичките. Вау. Дон Коци. Божи гол. Генерал. Генерала. Генерала. Да видим се. Кой от двамата? И вие ли правите такъв автоматичен толеранс? Е, тук е Easy Skins. Леонардо да Винчи да трепери. О, това също е Easy Skins. О, фак. Отиде. Отиде. Африча е спец по... Не бяха ли 13-та? По Asian културите, абсолютно. Не, нямаш ли 13-та зодия? О, никаква идея, човек. Това е чокс. Кой че има ли лично? Какви въпроси има явно? Easy peasy! Супер лесен въпрос. Да, то си го пише. Да. А така, а така. Не знам. Кой е ходя до следващия? Какви, какви лувове? Какво чудо, дами и господа. Вие не сте лувове, бе, вика. Вие сте котенца. Котите. Котите. Малко кученце ти по-дър. А така, кой е тук е господин винар? Кой прави вино? Да видим. Ципата, ципата, ципата. Никой. Местът... Не сте винар, господин. Естествено, че местната част е безцветна. Добре, взимам Балкан, защото е 400 точки и не сте запъти. Ей, скъмалц! О, Стоян Михайловски. Майко! Ези скинс. Това го режем, нали? Тежка резня. Тежка катовица. Имаме катлейш. Офричо лако му иска 400 кинта. Е, пък можеш да толкова... Сериозно ли никъч? Уаус! Не го знах. Значи, за мой... За какво моята означава, Балкания се избивате. За моята Балкания. Кажи, Фризич, обясни на хората. За кое? Какво означава земен тип планета? Чакай. Тоширо Мифуне, Easy Skins. Е, Фричи ги закова. Дейм, Фризич. Дейм. На канадските острови, тежка вързия и пълен скамас. Добре, сега ме остави русито. Япония, бе. Мисля, че е Камчия. Дейм, бой! Ръка Мари! На територията, на територията, сори. Маризи, пче. Не, то мърце е по-дълго от исках, по принцип. Искам си тук Балкания. Много искаш. Скамази такива! О, те трябва тежко са назобили СССР-а. Те са ги назобили с тромбица. О, да. Всички стероиди, а.к.а. астероиди, идват оттам. Тук огромна част. Мислих си да напиша 3, викам дай ще сложа 9 да се изхвърлям. Дейм, бойс! Много мразика. Тримцата имаме по 2300 точки. Това е умствена равенност. Гуша за гуша. Тежко преплесвени. So many! Е, това е Easy Skins. Аре, това не може да не го знаете. А, не съм сигурен, честно. Е, аре. Добре. Щях да, да ва закова. Аз съм стар, не помня. Е, това е Easy Skins. Толкова ли бяха? Чакай, че не му... Да. Четири беше. Добре, хубаво. Easy peasy lemon squeezy. Кое беше наклонението, аз забрах вече. Е, как ме слисаш, повелително... Никич! Този път нападам теб. Здрасти! Хало?
Моля! Това между другото не го знаех. Един от двамата трябва да е, ма. Да, да, да. Ама Ньютон ми се стори доста по... както и да е. Easy peasy. Easy skins. Лесно. Fuck! Как една? Бързам, бързам. Аз нямам се надея колко е губил. Четири. С Tyson Fury като го приплесна. Сега си длъжен да удостоиш фризича с една тежка атака. Вместо теб не съм те такова, я да те видим. Как си? Вау. Ти започваш Дореми. Вау. Не, той се почва от фаси. Вау. Дореми. То фаси. Дореми. Чувствам се много изкамазен в момента. Той печели всеки път, бе. Има фризича, Дон Фризиона има две тачки. Е, пак ли мене, бе? С кубе своите мустачки. Нуксация. Нейлинги. Айде, да видим колко квадрата 5 на 5 тук е Easy Skins. Фак ми. Аре, фризич. Защо отговарям толкова бързо? Си математик. Аз съм ретард. Какво не прави? Симона, те е какво. Холи шойцер. Ма пак ще загубя нищо. Тежки изчисления. Не мене. Не мене. Тебе, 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 точно тебе. Тебе, тебе, а. Така. Ооо, много труден въпрос. Да не те порони. И те не имам. Понори. А, защо ме слушаш, бе, човек? Тежка пропаганда. Извърши господин Скамас. It's the only way to beat you. Мисля, че са молдовци, батко. Тежки молдовня. Mm-hmm. Романци, бе. Да си го кажем. Ой, доста по-рано трябва да е, нали? 45 естествено. Oh! Че. Ето го. Скамас на ниво. Всички тогава не е кръвски. Тайнк! И сега ще бъдеш тежко приплеснат, господин Файс. Окей. Okay. Go ahead. Швейцар. Защо не гледам какви отговори дам, бе, човек? Не са само ти, между другото. Но... Ай. Еми, изхода беше ясен, според мен. Тежко преплесане. О, още една. А вие сборите се за второ място. Така ли? Така, но. Давайте, господа, скамази. Аз изобщо не знаех не. Но се виж. О, Фрича ги закова. Фрича, звезди, познава зоди. 10 точки. Що за скамас? Так, ето, на кое място завършваш ти е Файс? Добре, let's see. Добра игра се получи. То с Файс винаги е хубаво. Приятна игра се получава, хубаво. Еми, ако този клип ви е харесал, не забравяйте да цъкнете бъбълчето на господин Файс. Аде бе, 16 юни съм. Виждате, конфликтът продължава и аз се надявам се този епизод ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за господин Файс. И ще се видим в следващия епизод. Припаснете лайк бутона и се абонирайте за канала за още такъв висококачествен контент. The whole's laughing. Йоп. Yep.